Здравейте, днес ще играем на Clash of Clans. Също така играя от 2 дена, ама повече излизам навънка да играя и не съм се развил добре. Сега ще видите колко съм се развил. И да, малко да намаля звука. Аз пък съвсем го спрях. Така, 2000, добре. Ще нападнем някой. Хайде де, залине. Не, този е прекалено силен. Друг. Не. И този не става. Този... Не. Докато намеря някой... Ето, идеално. Разпръснати неща. По-хубава комбинация има ли? А така, тръгвайте към Арчер Тауъра. Браво! Yes! Събрахме му всички кули. Мортър убит. Мортър се апдейтва. Да, се апдейтва. Ще покажа и другото ми село. Там изобщо не ме бива да нападам. Почти само губя. Чат-пат печера. Сложих си арчерките за апгрейд на втори левел. След това ще си пусна джантите. И да. Мисля да направя поредица на тази игра. Уау! Сериозно ли толкова хора са? Толкова хора са го нападнали и не може и не могат да го вземат. Вижте колко гробове има тук. Защо мините съм от тук и това? О, не, и той ли се е пръснал? Няма проблем. Поне ще го вземем бързо. Има още минута и 40 секунди. Ще го вземем. Няма да избяга никъде. Ще го вземем. И да. Може после да нападна някой в другото ми село. Ще обровата клипа и да. Хайде по-бързо да ми се чака. Да бяха гоблинчета, колко бързо ходят тия. Набиват доста, ако са 20, например, набиват доста демидж. И да. Може да направим още една атака, ако не се е направила другата армия. И да, ето е другата армия. И веднага отиваме да нападаме друг човек. Не, прекалено добра защита има този. То, уау, на кой левел са му помпите? Гати. Тук ако бях с барбеляните, ще да го нападна. Не. И този не става. Защо всички си правят базата на секторчета? Колко мразя тази тактика. Този може би... Не. Няма да рискувам. Искам... Може би... Ще се пробвам. О, арчерите. Хайде, помогнете за Кенена. Бързо. Въх, ти умират. Не. О, не, тази атака се провали. GG, my friend. Умираме. Тази падаме. Умираме. Джантите няма да набият нищо, но... Чакай, може да вземем поне една звезда. Арчерите лека пъшват и умират всички. Няма да вземем нищо.
Поне взехме малко еликсир. What? Какво е? За пръв път го виждам. Давай! Тя оцеля. О, боже. Нищо не стана от тая атака. Ще ви покажа другото село, ще направя там 2 атаки и мисля да свърши клипа. Край, умря. GG. Тун-тун-тун. Падах. Ако искате, можете да ми дадете съвети за това кралство, защото си нямам никаква идея как да го направим. Ще помоля един мой приятел да ми го оправи. Тук мисля, че с Барбелия ние ще го вземем. Да, ще стане работата. Барбелия ни пауър. Яба-даба дуб-даб. О, да, тук се получи работата. Тук стана обаче. Да, всичките му оръжия са паднали. Така, нещо пръснато, тук няма. Това много го искам. Това и това да се го взема. Но са много скъпи. Оправих си лека-плека базата. Преди ми беше много по-зле. И... What? Служил си капан тук. Странно ми. Може да е Виктор. Ела, 12 арчера, как ще ми повалят базата? Като се замисля доста лесно. Така, другата ми армия. Ще дам няколко джема, да. Давам няколко джема, за да направим тази атака. Мисля, че ще го вземем. Да, взимаме го този 100 на 100. Двойното оръдие, първо искам да сваля тук двама и тук двама. И му чупим от всякъде оръжията и О, той си направил почти като моята база. За миг си помислих, че се атакувам сам самичък. Вау, защото и на мен Танхала ми е обграден така и... Кой ще щупи по-бързо, барбеляните или гигантите? Битката. Барбеляните и гигантите веднага се отказват и казаха направо, пък и отивам да бия. Ей, 100%, моля те. What? Само равни. Добре, хора. След няколко дена ще се обгледам на това и аз ще ги имам тези бебчета, които са адски силни. И баба, чао!